Отбор кръвосъсирване, епизод 3. Бъдещи подходи в лечението на хемофилия А. В епизод 1 показахме по какъв начин е нарушено кръвосъсирването при хората с хемофилия А. А в епизод 2 показахме как развитието на инхибитори към фактор 8 може да повлияе на лечението. Хората с хемофилия А, които имат инхибитори към фактор 8, са особено терапевтично предизвикателство и са изложени на постоянен риск от животозастрашаващи кръвоизливи. Дори при хората с хемофилия А, които нямат инхибитори, образуването на кръвен съсирек може да е затруднено и всяко кървене може да допринесе за дългосрочното увреждане на ставите. Нови подходи в лечението на хемофилия А, като генната терапия и моноклоналните антитела, са в процес на разработване, за да могат да отговорят на някои от терапевтичните предизвикателства и да предложат нови възможности за лечение на всички хора с хемофилия А. Генната терапия цели да се достави в чернодробните клетки генът на фактор 8 чрез използване на вирусен вектор и пациента сам да започне да синтезира фактор 8. Както при скоковете във вода, спортистът се доближава до края на борда и се гмурка в басейна. Можем да си представим моноклоналните антитела с техния таргетен механизъм на действие като стрелци, които са изключително умели и прецизни, прицелват се и изстрелват стрелите си, достигайки целта. Тъй като терапията с моноклонални антитела се различава от тази с заместването на фактор 8, както по тяхната молекулярна структура, така и в начина им на действие, те не могат да причинят развитие на инхибитори и техният ефект не може да бъде блокиран от инхибиторите към фактор 8. Генните терапии и моноклоналните антитела предлагат алтернативен подход и в крайна сметка помагат за възстановяването на нормалния процес на кръвосъсирване. В бъдеще добавянето на тези нови подходи би могло да предостави на хората, живеещи с хемофилия А, повече възможности за справяне с заболяването им.